И последното мнение тук от Бистрица. Николай Панайотов е при нас, наставника на домакините от ЦСКА 1948. Господин Панайотов, вашето мнение, вашата оценка, най-общо казано, за двубоя, заслужаваше ли ЦСКА 1948 нещо повече от тази точка? И със сигурност искаме да я победиме. Много беше важно да го спечелиме този матч, така, тъй като отбора беше в една негативна серия. Така със сигурност искахме и да създадем още положения, но съжалявам, отново не можахме да реализираме гол и така за пореден път губиме точки, които със сигурност бяха важни днес за нас. Изненадаха ли по някакъв начин гостите от Ботевраца, тъй като трябва да признаем, че на ЦСКА 1948 трудно достигаше до добри ситуации за гол? Не бих казал, че ни изненадаха. Знаехме как ще играе отбора, знаехме, че така предимно ще се опита да се защитават, но вижте, нямаме отбелязан гол, така че в нас е вината и така с... Лично съжалявам, тъй като имах голяма надежда, че нещо успея да победим. Говорим за недостатъчно добра форма на атакуващите футболисти или цялостно според вас отбора не се справя така, както вие искате тогава, когато атакувате? Да, нямаме ги така необходимите положения. Със сигурност, пак казвам, искам да отбора да изглежда по друг начин в фаза атака, да насищаме повече зоната пред тяхно наказателно. Така, не знам, може би така, не бяхме достатъчно ефективни в тази част на терена и ни се губише така положителните неща в атака. Има доста млади футболисти във вашия отбор, има обаче и доста опитни. Усещате ли напрежение цялостно в изявите на футболистите предвид недобрата серия, в която се намират? Със сигурност във всички има напрежение, тъй като така нямаме толкова мачове победа, но вижте, това са професионални футболисти, само с победа си излиза от такава серия, така че аз за това казах, че силно се надявах днес да спечелим този мач, да излеземе, но така явно трябва да се променят някои неща, за да дадат добрите резултати. Благодаря и пожелавам ви успех. Мерси.